Колко често ти се случва да си в движение и просто да хапнеш нещо набързо? Да се примириш с това, което има, вместо да избереш това, което наистина отговаря на твоите стандарти. Опции има навсякъде. Храна също, но в повечето случаи това е фастфуд. Бързо е, удобно е, но въпросът е дали е правилно за тялото ми. Търся нещо, което да е чисто, балансирано и да ми даде енергия, а не тежест. И в един момент осъзнавам, не става въпрос дали има храна, става въпрос дали е правилната. Вместо да направя компромис, аз правя избор. Взимам телефона и поръчвам от Protein House, защото знам какво получавам. Чиста храна, точни макроси, баланс, който работи за мен и, честно, в свят пълен с избори, най-важното е да не се примиряваш. На Protein House винаги може да се разчита. Правят доставки в цяла София, така че обадете се на телефон 0883 500 215 и поръчайте абонаментно хранене или единично хранене сега.